за прекъснато, това е втора част. Това е втора част. Аз съм кул. Ето кой видя. Извинете, че така спря баща ми. Извънна. Зрънчето може да ходи по лед. По лед. А Пепи може ли? Не. Лай, много е здрав. Боже, ядай малко. На цяла малка шепа. Малка. Не се виждаш. Ай, напекте. Не ми пука дали хората мислят, че сме луди, ама... Какво да направим, ютубъри сме? Ние сме феймъси. Някои хора отиват на улицата и пият. Мама ти деба. И ядат канела. Извинете, че не касваме с монтажа и обаче вече... Спре, спокойно говорим с глупости. Боли ма! Члена за членовете на членцитата. И сега ще пеем една наша много добра песен. Седни. Моята част. Какви е моята част? Shut the fuck up! Shut the божи! Като нормалните хора, сядам на сухото, божи на мокрото. Здрасти, аз съм кул. Ми е топло на ръцете. Съдна на сухо. Пенчето искате ли малко хапане? Не пуши. Повече не давам, Алиса. Здравейте, аз съм кул. Само аз тези вие сме. Влади Минихоп. най-хубав и Минихоп ги няма. Искаш се. По-старам аз съм кул. Ето го изгледа. Това е най-обичайно влогова свиня. Едва ли ме виждат. Интрото ще ни е готино. Не се беше аз бой. Мен не ме виждат, аз съм най-известния от тука. И за нас стана кул. Много бързо свършва, трябваше да си сложим и кетчуп. А я купим. За другия епизод. Джо, ние вече в неделя. Така сме в неделя. Ти може ли да взем телефона? Дай да пробвам. Дай да пробвам. Дай телефона да пробвам.
Dali na grunču. Ne be! Jak stvari na baš grozните органи. Чуй да лохне камерата. Питам ли ти клип? Не сме взяли само 200 грама. Не бе! Не трябва да го хвачим. Трябва да го издадем всичко. Пепи! Аз пак лофа. Fuck you, Warok! Dini pa di... Sige ba, Pepe? Okay, hadi sen. Tam. Diba? Supukat din pak. To svършва. А за някаква партията ни да вземе. А? По-надолу бере. Pepe foi foi. Фу.